Снимаме ли, брат? Така, здравейте, здравейте, драги зрители, днеска сме в как беше? Шишенци. Днеска Шишенци. Чакай, превок. И какво стана, пичове? Оставих си чапанката долу на земята и изведнъж изчезна в самото село, как беше? Шишенци. То го пише тук, ама аз не мога да чета. Шишенци. И това е джапанка от 1 милион лева, но обаче я няма, разбирате ли? И има извънземни. Едното съм аз, както и да е. Но, как да ви го обясна? Едното съм. Един е тук. Ле. Изчезе от тук. Чакай, че му отрапиш. Какво правиш ли? Какво снимате ви, брат? Маре, изчезе, кой така ни, бе? Еми, ай, по-бързо държи джапанката. Никой не взел тъпата джапанка. Сам се сгуби. Щом го казваш, ти, значи някой е взел, нали? Да. Марсианците от Марс, ари.